До 10 години 20% от пазара на труда в България ще се падат на граждани от ромски произход. По този начин кризата с намаляването на населението ще се задълбочава, смятат експерти от Центъра за демографска политика. За тези 20-тина години имаме 4 пъти увеличение на процента на този етнос като дял от съответната възрастова група. Което уж намалява. Това нещо, да, в контекста на официалната статистика, циганското население, което е намаляло с 13%, 14%, нали, показва колко нелепа стъкмистика се прави в България, за да успокоява народонаселението и да бъде удобен терен за политиците, които управляват този контингент. Естествено, всеки може да си направи сметка, ако тази тенденция продължи по 4 пъти да се увеличава на всеки 20 години, след колко време ще бъде български етнос малцинство в страната си, нещо, което пак Центъра за демографска политика преди около 3 години отново оповести. Според Искрен Веселинов, истината за демографския срив трябва да бъде осъзната колкото е възможно по-скоро от управляващите, за да не станат процесите на опадък в българското общество безвъзвратно необратими.